Добро утро, Бургас! На 7 декември започва сутрешния блок на телевизия канал 0. Навън започва един облачен, но все още доста топъл ден. А обещанията са за доста по-ниски температури. Най-студено се очаква да бъде утре. След това отново ще има затопления, но разбира се, няма да са много градуси. Въпреки това ще бъде приятно времето, особено по Черноморието днес. В останалата част от страната, за съжаление, отново виждаме на картата жълти, оранжеви кодове. Оранжев код има в Югозападна България, а жълт код почти в цялата страна за опасно метеорологично явление, а именно проливен дъжд, силен вятър, ураганен. Единствено Южното Черноморие е защитено до някъде от тази прогноза към момента. Да не говорим за двойните температури, които са тук в сравнение с София. 14 градуса максимални на фона на 5-6 в София. Такава е прогнозата за времето. Тази сутрин в студиото очакваме Марионела Стоянова от Сдружение Социален център с техните шарени проекти за Коледа, благотворителни кампании. Те представиха и една шарена книга. Тя ще ни разкаже отново за нея. Показахме ви само кратък репортаж с подробности за кого е предназначена, от кого е подготвена и какво включва. Ще можем и да я разгледаме тук наживо в студиото на Добро утро, Бургас. С отзвук от празничния Никуден, който наистина премина от ранна сутрин, вчера 6 декември, до късна вечер с много хора по улиците, наситен с различни прояви, с различни събития и най-вече с много-много хора наистина по улиците на града, които излязоха развълнувани, обичащи своя град, с много поздрави, които получихме и от кмета на Бургас, и от областния управител, а топли и човешки думи към всички, които са влюбени в този град. Имаме черноморски фар с отзвук от празника, така че след прегледа на печата ни очаква и по-любопитното от света на спорта с Смера и Брям. Сега започвам с новините. Започвам с отзвук от празника, както вече обещах, да си припомним тържествената сесия на Общинския съвет в Бургас от дома на нефтохимика по повод празничния 6 декември, празника на Бургас. Бяха удостоени 4 нови почетни граждани. Това всъщност беше и едно от най-значимите събития за празничния ден. Новите почетни. Почетните граждани тази година са актрисата, номинирана за Оскар, Мария Бакалова, златната художествена гимнастичка Стефани Кирякова, психиатърът от Нью-Йоркския съвет за детска и юношеска психиатрия доктор Илиан Йорданов и доктор Йорданка Проданова. Двамата български лекари са привлечени като продуценти на филма «Дълбоко усещане». Късометражната лента бе номинирана за Оскар и има вече 15 световни отличия. И съм благодарна, че мога толкова млада да стана почетен граждан на моя роден град. Искам да благодаря също така и на родителите ми, които днес са тук, за това как ме възпитаха, за това колко много ме обичаха и как винаги бяха до мен, както и на моята треньорка Мария Калангерова, която е тук днес. На тържествената сесия прозвучаха видеообращения от Мария Бакалова и от двамата бургаски лекари, прочули се в киното, доктор Йорданов и доктор Проданова. Скъпи съграждани, искам да ви благодаря за доверието, което изразявате към мен в реплики идеята на кмета на град Бургас, господин Димитър Николов. Господин Николов, благодаря ви. Бяха връчени и други отличия на бургазлии заради постижения през изминаващата година. За мен е привилегия и удоволствие първото ми поздравление към вас като областен управител да е свързано с големия християнски празник на Бургас Никуден. В най-бургаския ден, в
деня на покровителя на моретата, на моряците, на рибарите, на семейството и рода, бих искала да благодаря на всички, всички, които работят за това Бургас да има тези успехи. За втора поредна година ще посрещнем празника на Бургас по непривичен начин. Празничната програма и събитията няма да са пишни, но във всички тях ще прозира дълбоката ни вяра и молитвата за преборване с пандемията и връщане на усмивките по Николден. Благодаря на всички, защото Бургас сте вие. Бургас и хората от всички останали професии ще ми е трудно да изборя. Нека продължим да правим нещата заедно и през следващата 2022 година. Така резултатите идват по-бързо и са по-удовлетворяващи. Почетна значка получиха трима доблестни мъже – Георги Игнатов, Валентин Иванов и Антон Спасов. При различни напрегнати ситуации те са спасили от удавене в Черно море хора, изпаднали в беда. На сесията бяха допускани само хора с зелен сертификат, присъства политическият елит на града, важни обществени фигури. Продължаваме с отзвук от богатия празник Николден, който се състоя вчера, 6 декември в Бургас. Тази година, за разлика от миналата година, когато традицията беше пропусната от дълги години насам, тази година при спазване на мерки за безопасност отново бе осветена по старата традиция Николденската обредна трапеза в центъра на града и в още няколко точки ритуалът се състоя в градината до часовника в чест на закрилника на града Свети Николай Чудотворец. На няколко пункта в Бургас се раздаваше вкусен рибен курбан. Заради извънредната ситуация през изминалата година курбанът с рибената чорба и обредна риба беше пропуснат. На този 6 декември обаче старата николденска традиция се възроди с пълна сила и пред импровизираната рибна трапеза в градинката до часовника бургазлии се събраха за раздаването на традиционно изпечената риба и се почерпиха с червено вино за здраве. Тази година опашката от желаещи да опитат от рибните деликатеси надхвърляше стотици метри. След освещаването на николденската трапеза, традиционното николденско шествие от хора продължи към морето, за да бъдат почетени всички моряци и рибари. Празничната програма продължи с ритуал в памет на загиналите моряци и рибари и за упокойна молитва. Празника вече се празнува. Днеска се еде риба. Надявам се всички семейства във всяка трапеза да съществува тази рибка, защото това си е празник. Да сме живи и здрави. Да сме живи и здрави. Най-важното всичките да сме, да се обичаме, да се радваме на хубавото. Да няма лоши работи. Здраве и дълголетие. И честит празник на всички бургазли. Честит празник на всички бургазли. Естествено си пожелаваме да бъдем много здрави, много успешни и да сбъднем всички дълго очаквани мечти. Весел празник! Кажи честит празник, дядко! Честит празник! Наистина градът греше в богата празнична украса. За Коледа Бургас е с наистина още по-богата, интересна и бляскава украса тази година, която ни зарадва още на Николден, но най-бляскави бяха усмивките и очите на хората, наистина много емоционални и развълнувани в празничния 6 декември. Пристанище Бургас също се включи в тържествата за пореден път с атрактивни поздрав с корабните оръдия, водните оръдия и корабните сирени. Бургазли и гости на града се стекоха на любимата морска гара да наблюдават зрелищната гледка, организирана от ръководството на порта. Поздравителен адрес за празника отправиха и от ръководството на пристанище Бургас. Скъпи съграждани, приятели и партньори, уважаеми именици, рибари, моряци и банкери. В най-светлия ден за град Бургас се обръщам към вас с пожелание за здраве и благоденствие. Нека Свети Николай Чудотворец бди над нас и над всички, за които морето е съдба и живот.
Нека ни пази от бури, а вятърът винаги да е попътен. Поздравявам всички, за които Николден е професионален празник. Бъдете горди от постигнатото. На рибарите пожелавам тежки мрежи и спокойно море. Желаем на всички ви позитивизъм, сила и вяра да устоявате на незгодите в днешното противоречиво време. Нека Свети Николай Чудотворец ни помага да творим малките човешки чудеса, които създават добруване и просперитет, написа в своето обращение директорът на порта Диан Димов. Другите новини от деня. Президентът Румен Радев продължава политическите консултации за правителство и днес с представители на три парламентарни групи от 47-то Народно събрание. Ще се проведат консултации с представители на парламентарната група на Има такъв народ, Демократична България и Възраждане. Основният извод от приключилия първи ден на политически консултации при президента с парламентарно представени партии е, че България има нужда спешно от работещ парламент и редовно правителство, което да даде адекватен отговор на кризите. Времето на едноличната премиерска власт приключи и надеждата то да бъде възстановено беше категорично отхвърлено от българските граждани на проведените избори, заяви президента Румен Радев. Той изрази надежда третия цикъл от консултации за съставяне на правителство тази година да бъде и последния. Надежда, която имаме абсолютно всички. Номинираният за министър-председател на Продължаваме промяната Кирил Петков заяви, че са осъзнали, че е напълно неотложно да има правителство. Очакваме да има 4 вице-премиери, очакваме да имаме и 2 нови министерства, заяви още с председателят на Продължаваме промяната. Той съобщи още, че Министерство на икономиката ще бъде разделено и ще има ново на иновациите и растежа. Близо 3 милиарда лева са договорените средства за реализация на проекти по управляваната от Министерство на регионалното развитие оперативна програма Региони в растеж. Сумата представлява над 94% от общия разполагаем ресурс по програмата, което е изключително добър резултат. За това информира заместник-министърът на регионалното развитие и благоустройството и ръководител на управляващия орган за програмата Нина Стоименова. В Бургас се проведе годишното информационно събитие на оперативна програма Региони в растеж и то се състоява в Центъра по съвременно изкуство и библиотека. Ключовите предизвикателства, свързани с изпълнението на оперативната програма през тази година, бяха много. През последните месеци успяхме да канализираме темповете за изпълнение и разплащане по програмата, както и да разрешим и преодолеем текущите проблеми и да се върнем към нормален ритъм на работа, коментира още заместник-министър Нина Стоименова пред членовете на комитета. Едно от най-важните събития за оперативната програма, изискуемо и по регламент от Европейската комисия, годишното събитие за 2021 година. Изборът не е случайен по отношение на община Бургас. Беше направен дълъг анализ, беше направена дълга дискусия в управляващият орган на оперативната програма, тъй като успешните проекти за 2021 година не са никак малко към настоящият момент. И затова ние всички в управляващият орган се обединихме около това с желание да започнем с най-добрите практики и примери, които могат да бъдат не само споделени, но успешно приети от всички останали, мултиплицирани, последвани и съответно пренесени съгласно местния потенциал, местните възможности и местните нужди на цялата територия на страната на регионален, национален и местен принцип. До момента са реализирани 76 проекта за образователна инфраструктура и 210 за енергийна ефективност в жилищни и административни сгради. Завършените проекти за градска среда в големите общини за страната са общо 37, а за подпомагане на процеса за деинституционализация на деца и възрастни 55. За обновяване и модернизация на пътна инфраструктура са финализирани 22 договора. За мен е чест и привилегия да ви приветствам в една емблематична сграда на Бургас, която се превърна за много кратко време емблематична сграда. Благодарение на помощта на оперативната програма ние успяхме да реализираме една
дългогодишна мечта на Бургазли да изградим нова регионална библиотека. Сградата на библиотеката се превърна в истинско духовно и културно бижу на града, а от отварянето и само за няколко месеца допълнително са се записали над 5000 нови читатели, съобщи кметът. Колеги кметове, бъдете смели, изграждайте библиотеки. По-лесно е за нас местната власт, разбира се, да изграждаме търсеното от нашите жители пътища, градинки, инфраструктура, но аз мисля, че по-трудното и по-предизвикателно за нас е да изграждаме сгради, където ще се развива нашето бъдеще. Защо? Защото ние вече имаме достатъчно опит като местна власт. Укрепнахме, натрупахме самочувствие, как се работи с оперативните програми и мисля, че можем да погледнем много по-смело. Включително и госпожа заместник-министър, аз като кмет се мечтая скоро време български град да бъде водещ в партньорските ни програми с другите градове в Европа. Винаги основните средства се усвояват от големите западноевропейски градове и мисля, че е време това да се промени, посочи кметът Димитър Николов. България може да бъде реален и първокласен бенефициент, заяви още той. Приветствие към участниците в заседанието отправи Рейчел Бомонт, представител на регионалната и градска политика към Европейската комисия. Изплащането на пенсиите започва днес за този месец. То ще бъде в периода между 7 декември от днес и 20 декември. Заедно с тях ще бъде изплатена и допълнителната сума от 120 лева на близо 2 милиона 0,7 пенсионери. Тя се изплаща за трети месец поред и замества изплащането до септември еднократна допълнителна сума от 50 лева, припомнят от НОИ. За изплащането на добавката са предвидени допълнително в бюджета с актуализацията му по закон за държавното обществено осигуряване за тази година. Изплащането на сумите чрез пощенските станции ще се извършва съобразно изготвен график, който ще е предварително обявен във всяка една от тях, а преводите на декемврийските пенсии и по сметките на пенсионерите, които получават пенсията си по банков път, ще бъде извършена днес, 7 декември тази година. България бе отличена на второ място в седмата сесия на наградите за ландшафт на Съвета на Европа тази година. Това съобщиха от Българска фондация Биоразнообразие по проекта Солта на живота. Наградата за ландшафт има за цел да повиши осведомеността на гражданското общество за стойността на ландшафтите, за тяхната роля и промените в тях. Целта на наградата е да признае практическите инициативи за изпълнение на конвенцията за ландшафта. Наградата се присъжда на всеки 2 години на заседание на заместник-министрите на околната среда на всяка страна, членка на конвенцията. Проектът Солта на живота е реализиран в Натура 2000 в зоната Атанасовско езеро, която е една от ключовите горещи точки на биоразнообразието в Черноморския биогеографски район. Красивото и цветно Атанасовско езеро, както го познаваме сега, до голяма степен е резултат от симбиозата между човека и природата, значително модифицирано за целите на солодобива, което е направило мястото толкова богато и значимо за европейската природа. В днешно време, когато крайбрежието е силно засегнато от урбанизация, лагуната е от стратегическо значение за опазването на биологичното разнообразие по Черноморското крайбрежие. Първа награда печели биоразнообразие в града Бергамо и долината Астино, Италия. След тях се нареждат и такива забележителни територии, като Финландия, Словакия, Словения и Турция. Продължаваме сега с прегледа на печата. Останете с нас! Време за прегледа на печата. Във вторник, 7 декември, излезе и броят на Черноморски фар, празничен, посветен на Николден. Светъл Николден за морските хора е водещата тема с едно обобщение на страниците 2, 3, 10, с много снимков материал. Виждаме тук от всички празнични моменти на богато наситения с събития празник на Бургас. Тема на броя през 2022 година. Повече момичета предвеща празничната
питка. И снимката, разбира се, от разчупването на питата, лично от кмета Димитър Николов, а етнографите от Регионалния исторически музей гадаха на питата какви деца ще се раждат повече и питката, Никулденската питка предвеща повече момиченца да се раждат. И разбира се, отвръчването на титлата, названието Почетен гражданин на Бургас, тържествената сесия на Общинския съвет, която тази година беше много бляскава, с холивудски блясък, Мария Бакалова и още двама български бургаски лекари, които живеят в Съединените щати и също се прочуха на Оскарите, участваха с филм, който продуцираха. От пристанището на страница 3 може да видим, разбира се, не само бойните, водните оръдия и корабните сирени, с които беше отбелязан празника, но и подписването на контракт между пристанището и летище Бургас, които впрягат сили за развитието на круизния туризъм. Очаквайте обширен репортаж и в днешните новини на телевизия канал 0 от това знаково събитие, което се състоя навръх празника Никулден, веднага след което пристанище Бургас направи и вече традиционната ежегодната демонстрация с водните оръдия и корабните сирени и поздрави бургазлии, които се стекоха на морската гара. Още теми има и по-различни от празничните. На 9-та страница, например, може да прочетем как натоварено кръстовище може да стане кръгово. Община Бургас вече има много добри практики по отношение на кръговото движение, което наистина много успешно заменя традиционните старите кръстовища и облегчава движението. На страница 4 бургаските деца опознават историята на града си. Друга тема на Черноморски фар. Вие видяхте обширен репортаж и по телевизия канал 0, а именно от уроците по краезнание, които се водят от ставрофорен економ доцент Захария Дечев, който работи вече с над 100 учители и ги обучава да преподават краезнание. Той е автор на учебната програма, която се въвежда в бургаските училища с личната подкрепа и инициатива и на кмета Димитър Николов, който присъства на един от първите уроци. Както вече ви казах, ние също ви показахме репортаж от училището в Меден Рудник, където той присъства. И завършвам с темата от дясно. Това е приложението, посветено на град Айтос. Децата на Айтос ще запалят светлините на елхата днес, тази вечер от 5 часа. Те посрещат Дядо Коледа и Снежанка на площада. Така че заповядайте. Реновират три главни айтоски улици по общински проект е другата тема. Това са братя Миладинови, Богориди и Софрони. Адвокат доктор Мария Петрова, адвокат на годината за 2021 година. Също гордост за Айтос. С приложението Народен приятел приключвам темите от празничния брой на Черноморски фар. И поглеждам към вестник Труд, който не знам какво точно се случва с него, но така с един буквално писък е заглавието «Убиват ни». Убиват Труд и това отдолу може би са убийците. Разбира се, и аз напоследък съм отбелязвала доста краен е вестник Труд в своите теми, но това е една свободна медия, в случая притеснена за своето съществуване и с една позиция на първа страница от месеци вестник Труд е подложен на тормоз и репресии от служебния министър на културата, назначен от президента Радев. Вчера репресията достигна своя връх. Това е всъщност актуалният повод вестник Труд да изпищи, че го убиват. С абсолютно противоречаща на закона заповед на областния управител на София, в редакцията е влязла полиция, за да осигури изземване на помещенията, в които работят журналистите от вестника. Пълен административен фашизъм срещу свободния вестник Труд, отбелязва
още ежедневника. С това приключвам прегледа на печата на 7 декември. Останете с нас, след малко студиото ще бъде Марионела Стоянова от Сдружение Социален център. С нея ще си говорим за една шарена книга и за шарените кампании и събития, инициирани от Сдружението за коледните празници. Останете с нас. Добро утро, Бургас продължава. Както вече ви казах, студиото е Марионела Стоянова от Сдружение Социален център Бургас. Обръщаме внимание по Коледа на тяхната дейност, тъй като знаем, Коледа е време за чудеса, Коледа е време за благотворителност и за хубави събития. Освен това, в Сдружението скоро имаха и много интересно събитие. Беше представена ето тази цветна, пъстра, красива книга, за която Марионела сега ще ни разкаже. Здравей, Марионела! Добре. Говорим си на ти, тъй като сме партньори и приятели от дълги години. Здравей, с Мария. Сдружението. Ние вече представихме книгата, тя е съвсем нова, пуснахме репортаж, но нека припомним за това какво представлява тя, какво включва и как се случи нейното издаване. Добро утро още веднъж на теб и на зрителите на канал 0. Благодаря и за поканата, и за това, че винаги вашата медия отразява събитията на Сдружение Социален център Бургас. Тази книга действително ние представихме съвсем скоро, на 26 ноември. Беше нейното представене пред широката публика в Културен център Морско казино. Издаването на шарена книга е част от дейността по проект с едноименно заглавие «Шарена книга за служители и потребители на хора с увреждания». Служители и потребители на социални услуги за хора с увреждания. Да. Решението да създадем шарена книга беше съвсем спонтанно. В началото на тази година Агенцията за хората с увреждания представи своята покана за кандидатстване с проектни предложения. Традиционно Социален център Бургас прави проектни предложения, с които кандидатстваме за финансиране на различни наши дейности, но тази година ние решихме, възползвайки се от поканата, която дава компонент 3 в методиката за интеграция и рехабилитация на Агенцията за хора с увреждания, да направим един наръчник, един справочник, в който да публикуваме обобщен нашия опит от дистанционната работа, която проведохме с потребителите на нашата социална услуга през миналата година, когато всички знаем, започна COVID-епидемията, пандемията. И когато това се наложи. Тогава се наложи социалните услуги, включително и нашата, да бъдат затворени за присъствено обслужване на потребителите, но ние продължихме дистанционно да работим с тях. И всъщност в месеците март, април, май до средата на юни, а и по-късно ноември и декември, ние много активно работихме с нашите потребители. Отначало създадохме една затворена група във Facebook, след това започнахме да работим и чрез платформа Zoom. И направихме много занятия. В един момент, като погледахме колко много материали сме събрали, си казахме с колегите, ами защо да не обобщим това, което сме направили и да не го публикуваме. Може би то ще бъде полезно и за други наши колеги. А и в същото време, публикувайки това, което сме правили, ние ще поискаме обратна връзка от колегите. Ще получим тяхното мнение за свършеното от нас. Разбира се, когато започнахме да планираме какво ще включим в шарена книга, се появи предложение, освен занятията от дистанционна работа, ние да включим и други статии. Така, от дългия натрупан опит, ето можем да я покажем сега с малко повече подробности. Тя наистина е много шарена и пъстра. Да, корицата на книгата показва картини, които са изработени в ателието по батик в нашия Център за социална рехабилитация и интеграция. Това ателие по батик се ръководи от госпожа Златка Бобева, която всички ние познаваме. Тя години наред ръководи школа по батик.
Много снимки съдържа книгата. Снимките показват дейности на социален център Бургас през последните 10 години. Акцентът е върху проектите на социален център Бургас. Всъщност самото издание Шарена книга е посветено на 10 годишната на центъра, но не показва историята на центъра. По-скоро снимките отразяват. Снимките до някъде. Докато всичко останало, ето, останалото са занятията. Занятия, дистанционно проведени конкурси, практически игри, абсолютно, задачи. Логически задачи, гатанки. Разбира се, трябва да кажа, че всички тези занятия бяха съставени благодарение на екипната работа на участниците в екипа на нашия център. Това са социалния работник Надежда Андонова, трудотерапевта Златина Димитрова, психолога Станимира Камчева, логопеда Соня Енева. Всички ние се обединихме и всеки специалист, според това каква е неговата конкретна работа в центъра, предложи различни задачи. А нашия психолог Станимира Камчева участва и отделно с една статия, в която обяснява как една така внезапно възникнала криза, каквато беше появата на COVID-19 миналата година, повлиява психичното, емоционалното здраве на и състояние на потребителите и служителите в социалните услуги. Интересна статия, наистина, защото по различен начин се отрази всичко това на всяка една група хора в обществото, по един начин на по-възрастните, на най-малките, на социално уязвимите. Така че наистина е много важна всяка една група. Наистина какво се посочва в статията? Имаше ли последици върху хората, вашите потребители? Какви бяха реакциите? Какво споделяха? Най-важното за нас беше да направим всичко възможно, за да избегнем това потребителите да изпадат в депресия, да се чувстват изолирани, изоставени, каквато опасност имаше, разбира се, но ние се постарахме точно това да избегнем. Всъщност такава опасност имаше и за самите служители, за всички, да. И въобще за всички. И точно за това ние много бързо след като беше обявено извънредното положение, спомняме си добре, на 13 март миналата година, много бързо нашия екип така се мобилизира, за да предложи различни дейности и занятия, за да не се чувстват нашите потребители изолирани. Разбира се, ние отначало имахме телефонен контакт, постоянен с тях. Психологът беше на разположение, за да дава консултации и подкрепа, когато това се налага. И така, останалото е в книгата. Останалото е в книгата, тя наистина е изключително полезно четиво. В такава движение ли измисляхте, казахте, всичко се случи така внезапно, всички го помним наистина тази дата, никога няма да я забравим, но така в движение ли измисляхте екипа? Всички тези задачи, начина по който да комуникирате, как успяхте толкова бързо да реагирате и да намерите начин да продължите комуникацията? Да, може да се каже, че и в движение, но и в същото време, аз и в книгата го подчертавам, мисля, че може би нямаше и толкова бързо да се справим, ако нямахме натрупания 10 годишен опит. До голяма степен всичко това, през което сме минали, този опит, натрупан в годините от работа с нашите потребители, ни помогна да бързо да създадем програмите си за работа по време на дистанционна работа. Да не пропусна обаче да кажа и това, че в Шарена книга, освен всички занятия, които ние ползвахме по време на дистанционната работа, една част от книгата е посветена и на творчеството на нашите потребители. През всички години, в които ние работим с хората със специфични потребности, ние записваме стихотворения, разкази, есета, които са създадени от тях. И всъщност в Шарена книга ние включихме част от тези произведения на нашите потребители. В книгата участват 7 наши потребители със свои стихове. Техните имена са Калина Вергиева, Николай Мирчев, Драгомир Костадинов, Николинка Ганева. Тя участва с рецепта, която, тъй като тя е запалена кулинарка и представя една цветна рецепта. А защо цветна, ще разберете като прочетете книгата. Имаме също участничка Теодора Чакърова, която
представи две народни песни от нейната колекция от народни песни. И да не пропусна някой, да, Звезделина Праматарова, още една наша потребителка, и Желю Желев. Той участва с есета. Даже едно от есетата беше публикувано във вестник Черноморски фар преди 5 години, но отново го публикуваме тук. И така, идеята ни беше да стимулираме нашите потребители, те да намерят начин и място за изява и по този начин всъщност да подканим и останалите потребители на други социални услуги, които имат свое творчество, то да бъде показано, да бъде публикувано. Наистина, още една добра практика в вашата работа и тази книга се надяваме да бъде полезна и на много други хора, и на ваши колеги. Така че поздравявам ви за това издание. А дали ще Благодаря. Има продължение Шарената книга? Зависи от интереса. Ние имаме достатъчно много материали. Дори, освен че събираме стихове и есета на наши потребители, имаме една тетрадка, в която събираме различни весели истории и шеги, които наши потребители са споделили по време на работата с тях. И тази тетрадка вече стана доста така дебела. Много материали сме събрали. От нея, струва ми се, може да се получи една много добра хумористична книга, която да забавлява широк кръг хора. Така че защо не? Защо не? И след този вече натрупан опит и след първата книга, която издавате, защо да не го превърнете в добра практика, защото тези издания наистина могат да бъдат полезни и на ваши колеги, и най-вече за самите потребители. Шарената книга, къде може да бъде открита тя, как се разпространява? Шарената книга не се продава, тя е издадена в рамките на проект. Така че ние подаряваме и съвсем така безвъзмездно разпространяваме Шарена книга. В рамките на проекта ние включихме това, че тя ще бъде разпространена сред потребители и слушатели от социалните услуги от община Бургас. И ние вече сме раздали книгата на част от нашите колеги, но предстои да я подарим и на други наши колеги. Всеки, който желая да получи Шарена книга, може да се обърне в нашия център и ние ще му я предоставим. Използвам възможността да благодаря и на издателска къща Знаци, която всъщност ни помогна да издадем Шарена книга. Написването на една книга не е никак лесно, макар да казах аз, че имали сме толкова много материали, това е така, обаче докато се стигне до организиране на всички тези материали и снимки в един краен продукт, се минава през един доста дълъг и сложен процес. И включително и издаването да, така е. На книгата и от Знаци са ви подкрепили. Наистина успех на книгата пожелаваме. Искаме се в края на нашия разговор, госпожа Стоянова, да кажем и за проявите, които предстоят за Коледа. А именно, какви кампании започнахте нещо много интересно сега с едни коледни късмети. Вие винаги се стараете да създавате приятни задачи на своите потребители, които после да имат и реализация. Да, така е. Това, което правим сега на вечерието на коледните празници е коледни късмети, както и ти каза, които обаче ще бъдат подарени на всички онези наши съграждани, които ползват услугите на домашен социален патронаж. Надяваме се да ги зарадваме. Много усилено в продължение на един месец нашите потребители се трудиха върху създаването на коледните късметчета. Те са нещо като сувенири, предполагам. Всъщност, те са, даже може би е по-правилно да се каже, късмети за новогодишната баница. Това са пакетчета, в които има по 9 късмета, под формата на елхичка, и за всеки от тях има залепено лище с традиционните здраве, щастие, късмет, учение, любов, работа и така нататък. Късмети, които всеки ще изтегли в новогодишната нощ. Една от най-любимите задачи в новогодишната да. Баница. Всички бяха много щастливи и удохотворени, докато правиха късметите. Така че ние сме много щастливи и благодарни на домашен социален патронаж, че ни въвлече и покани в тази толкова хубава и благородна инициатива.
А отделно от това, разбира се, в навечерието на Коледа и Нова година, в нашите занятия по трудотерапия в Центъра за социална рехабилитация и интеграция към Социален център Бургас, ние правим коледни картички. Всеки, който желае, може да си вземе от нашите коледни картички. И къде ще има базари? Тази година разбрах, че традиционните базари няма да, бъдат, няма да съществуват заради здравните мерки. Да, ние няма да участваме в традиционен базар, но в нашия център на улица Апостол Карамитев номер 12 всеки може да дойде и да вземе, да закупи картичка, която да, да ползва, да изпрати на свои близки, на свои приятели. Това са ръчно изработени картички, много красиви. Както видяхме, потребителите и с батик се занимават и рисуват много добре. Ние познаваме сувенирите на социалния център, така че възползвайте се. Знаем, че всички тези кампании имат и благотворителен характер. Така се подпомага дейността на сдружението. Да, да, всички средства, които ние събираме, след това отново използваме за закупуване на материали. Това, което ни е нужно и за други неща, но всичко това е подчинено отново на дейността на центъра. Благодаря, Марионела, за това, че беше при нас студиото веднага след Николден и преди коледните празници, когато наистина е време да помислим за всеки един от нас. Никой да не остане пренебрегнат към всеки един от нас, да има внимание, да има обич и подкрепа. Така е. Много благодаря още веднъж. Светли и щастливи празници на всички. Благодаря. Дай Боже, това си пожелаваме. Останете с нас. Продължаваме с интересните гости в студиото. Добро утро, Бургас. Продължава с още цветни, интересни гости, както ви обещах. Студиото обаче вече е много по-пълно. Здравейте и добре дошли, казвам, на нашите гости. И разбира се, най-напред представям в студиото популярния руски изпълнител Сергей Порт, преводача, който ще ни помага от руски език, Александър Бохъм и концертен директор на Сергей Порт. Да. Той е до мен. И нашата Марусия Русева, един от организаторите на концерта в Бургас. Здравейте и добре дошли още веднъж. Здравейте. Преди това интересно културно събитие за нашия град, за Бургас. Ще започна обаче от Марусия, за да ни го представи, да ни представи кога ще бъде концерта, къде и да запали интереса на публиката към концерта. Марусия. Доброто на вашите зрители. Концертът ще бъде на 11 декември от 20 часа в Клуб Модерен театър. Мястото, което от една година насам, въпреки пандемичната обстановка, въпреки рестрикциите и ще отворим, ще работим, няма да работим, успя да се превърне и да даде заявка като място за култура и място за случване на различни, разнообразни и интересни по вид събития. Много артистично място. Много артистично място с уникална атмосфера. Казвали се мен много пъти, че сградата е паметник на културата, която всъщност това е второто кино в Бургас, което е построено от Иван Хаджи Петров през 1927 година. Значи след 5-6 години ще честваме 100 години. 100 години! Да, от съществуването. Дълги години съществува като кино. И сега от миналата година, естествено с съдействията на фамилия Хаджи Петрови, които просто искаха мястото да се превърне като център за култура. Да оживее. Клуб да оживее, да, тъй като е на, знаеш, на много атрактивно място в самото сърце на Бургас. Та на 11 декември каним всички любители на руската музика на концерт под надслов «Вечер на руския шансон». Александър Бохан се свърза с мен. Ние не се познавахме. Той е всъщност поредният човек, който се свързва с мен, за да направи поява в клуба. И ние казахме, аз казах, че сме окей, тъй като Бургас и не само в Бургас има доста голяма руска диаспора. Така че смятам, че
Бургазли, говорят руски език, да, също имат отношение към руската музика и смятам, че 11 декември може да се превърне в много хубав празник на руската песен. Със сигурност. Аз веднага искам да попитам Сергей Порт. Здравейте! Добре дошъл при нас. Надявам се Александър в същото време да превежда. Видяхте ли вече сградата, тази уникална сграда, за която разказва Марусия? Как ви хареса? Театър съм видел ли? Как ви хареса атмосферата на това място? Атмосфера очень приятная. Много хубава атмосфера. И несколько дней назад мы снимали... Преди две седмицы направили DVD-диск, DVD-концерт направили при Марусе. Да, уже несколько песен можно увидеть в YouTube. Да, несколько... Три или четыре песни има в YouTube, може да видят. Така е, но разбира се, ние сме тук, за да представим вашето живо изпълнение, което не може с нищо да се сравни. О, да. И така, че исках да разбера впечатленията ви от мястото, от сградата. За първи път ли сте в Бургас? Не, доста ходят. Да, сега имаме всяка седмица такива малки събрания среди руснаци. Правим такива... Срещи такива, Сергей пеет. Да. Правя така наречените тайни концерти. Тайни концерти. За отбрана публика за определен кръг от хора. Събирате на определено място, което е известно само на тези хора и което става известно в последния момент, за да бъде по-интересно. Така че така наречените тайни концерти правят. Това обаче е само подготовката за този голям концерт, да. За големия концерт на 11 декември. Да, искам още да кажете от впечатленията си, господин Порт, преди да кажете и за вашата музика. Кажете впечатленията си пък от тези руски хора, които живеят в Бургас, те са вече бургазли. Какви са тези хора? Как ви посрещат? Как ви встречават? Публика очень открытая, да. Публика очень открытая, хора душевная. Много отворена, душевная. Да, очень публиката приятна. Е много открита, да, хората са отворени, да, радват се на срещите с вас. Каква музика очакват да чуят от вас? Що такое руски шансон? Да. Это жизнь. Това живот. То есть любая песня, которую я сам пишу... Всички это... песни, которые пишет Сергей... Это история. История человека. Потерянная любовь. История на человек, загубленная любовь. О детях. Не только загубленная любовь, а хорошая любовь. И намеренная, и загубленная любовь. О родителях очень важно. А майка обожна, да. Семейные ценности. Все, что связано с человеком, то, что он переживает внутри, и иногда об этом не говорит. То есть... Я пытаюсь это передать. Музыка, думаешь, связано с человеком, то, что он переживает, как... духовно състояние, това, което чувства, това, което мисли по време на всички изпитания, които преминава през живота си. Той пише за това. Очень много тем, о которых люди не говорят, боятся говорить. Я это приношу в песнях. Широката руска душа. Широката руска душа. Болгарская душа тоже широкая, поэтому очень близко. Да, близки са и нашата култура и изкуство. Верно, да. Намирате ли наистина такава близост? Защото не само руските хора, и българи каним на концерта. Българи, които обичат руската култура, песня, да. И изкуство. Да, верно. Също и тях ги каним. Свързана ли е вашата музика, господин Порт, с руския фолклор? И черпите ли оттам? Но руский шансон – это и есть русский фольклор. Да? Русский жанр, да, има и русский фольклор. Да. Масса направлений. Имате ли песни, които, така, стари песни, които възстановявате? Или кой? Вие ли пишете песни? Не, само той пише. Само вие сте автор на вашата музика. Има 9 альбома на момента. Издава 9 албума до момента. Имате до момента с ваши песни. От колко години е това? От колко години се занимавате? Сколько лет занимаешься музыкой? 21. 21 години вече пишете своята музика. Да. Сергей Порт, когато чуем това име, какво трябва да
очакваме от вашите концерти? Как се представяте, свирите ли, какво представлява самото шоу? Само пеят. Само пеят. Да. Я не люблю шоу. Да, той не обичат шоу. Я люблю... Той пеет от души, пеет за душа. Человек должен чувствовать, в первую очередь. Шоу – это краски, это, как говорится, вот так. Да, это шоу. Да, фальшив блясок. У меня нету шоу, у меня все вот для людей. Всичко от душа, да, сердце от душа. Хубаво е да кажем това на хората, какво да очакват и каква музика ще чуят. С съпровод ли е музиката? Минус. Ну да, под минус. Конечно, да. То есть сегодня музыкантов очень тяжело собрать живых в этом плане. Музыканты няма. Да. Музыканты няма, тъй като е много трудно да събират музиканти, но ще има изненада. Все пак ще имам така инструмент на живо, но ще има изненада на 11-ти, да. Иначе музиката му е, той пее на... Няма живи музиканти заради всички условия, обстоятелства. Трудно ли пристигнахте, господин Порт, заради всички мерки? Имаше ли проблеми с идването ви в България? Тяжело ли било да приехах в България? Нет. Не, заради мерките няма. Когда идеш в правилном направлении, помогает. Господ помага, когато вървиш в правилната посока. Това ли ви води вас в вашата музика през всичките години? Вярата, надеждата, Бог кои са ценностите? Но я и писать начал после того, как мама умерла. То есть починула майка, и той започнал да пишет стихи. Да, я не музыкант, который учился. Да. Я другой музыкант. Тогава от Бог ли дойде? Наверное, да. Наверное, да. Спомняте ли си първата песен, която написахте? Первая песня называлась «Шансонье». Ночью во сне приснилась, я ее просто записал. Приснило му се е вечерта, докато е спял, му се е появила в съня и после я е написал. Просто я записахте. Да. И това беше скоро след смъртта на вашата любима майка. Да. А за какви бяха думите в нея? За какво се пееш? Шансонье? Да. На моей професии. За работата? За работата, да. За вашия живот, за работата? Да. А емоцията каква беше? Ну, любая песня – это эмоции. И мне тяжело говорить за каждую песню. Каждая песня, она разная, она по-своему дорога, поэтому очень тяжело говорить. Да преведем, говорить. Всяка песня има эмоция, и е трудно да се говори за эмоцията во всяка една песня. Всичка песня скъпа за нея. Это как дети. Като деца. Да, нельзя сказать, кого больше любишь. Правда? Не можеш да кажеш, коя от песня, нали, това е като децата, не можеш да кажеш, кое дете повече обичаш, как ти песните. Всяка песня му е скъпа, тъй като му... Писането, най-вероятно, писането... Александър, не си много добър преводач. Писането на песните под влияние на различната емоция, изпяването им пак под влияние на различна емоция, това му е, това всъщност той пее от душата за душата, ако мога така да познава, и какво вече аз го виждам за, нали, за поеден път, но няма фойерверк и няма, защото обикновено тези, които правят шоу, не могат да пеят, моите уважения. Да. Но когато човек може да пее, това е достатъчно. Няма нужда нито от балет, нито от някакви ефекти. Да, той излиза с себе си, с душата си, с това, което може да изпее и чувството, което може да предаде на публиката. Това е най-важното. Всичко останало е бонус някога. Да, и наистина идва от Бога, от преживяното, от всички тези ценности, които искате да предадете. Аз искам да се обърна към Александър Бохъм, тъй като споменахме, че той така не се вмъква да превежда, но пък той е всъщност е концертен директор. А господин Бохъм, да ни разкажете повече за концертната дейност на Сергей Порт. Как се случват концертите? И в Русия ли така обикаляте от град на град? Обичан изпълнител ли е господин Порт в Русия? Сега тази пандемия никъде не ходим, само в България. Сергей тук на постоянно живеене, приместил съм от Израил. И на 11 декември имаме концерт, на 25 декември на Коледа имаме в Ямбол концерт.
Още сега на февруари месец очакваме покана от байкерски клуб Варна. Минул концерт в София. На кой дата? Уже было. Да, мина концерта да. В София. На Елхова, на 9 мая. На 9 мая на Елхова правили концерта. Канила нас, русофили канили. Русофилите са ги поканили. Наистина трудна програма, натоварена програма за Сергей Порт. А от колко време живеете в Бургас живеете? Не, Ямбол. В Ямбол живеете. От колко време живеете в България? 8 месеца. Само 8 месеца. Ще останете ли при нас, господин Порт? Да. Защо избрахте България? С какво ви е близка? За менталитет. Чистоту, менталитет. Спокойствие и откритост. Близък менталитет, отворени хора, душевни хора, да. Спокойствие. Да. Спокойствие. Спокойствие да. Самое важное. Това е най-важното. Да. Ами явно неща, които ние тук не можем да си оценим, да. Не можем да ги видим. Обаче той ги вижда с друг поглед. Но когато дойде човек от друга страна, ги вижда. Страна очень красивая, природа замечательная. И это надо любить, ценить, да. Времето, климата. Хороший климат. Морето. Климат идеален, да. Да. Тук сте близо и до морето. Колко песни имате написани в кариерата си, господин Пак? Хороший въпрос. 207. Не знаю. 207 песни. Добър въпрос, но не знаю. 207 песни. 207, казва. 207 песни написани. Плюс-минус. Плюс-минус. Да. За тези 21 години. Да. Как се раждат? Лесно ли? Все така на сън ли идват? Как рождаются песни? Все така на сън ли идват? Постоянно снятся? Нет, не постоянно. Просто вот придет, запишу. Да. То есть здесь дойдет, а там и пишет. Не по полочкам. Да. Человек да. Вдохновение, когда получил вдохновение. Но еще есть другая история. Обычные песни, которые я пишу, потом все это происходит в моей жизни. Поэтому последнее время стараюсь писать только хорошее. И затова в последнее время само хубави истории и хубави песни. Добре, да кажем, казахме за първата песен, далечната, да кажем и последната. На какво е посветена и как се казва? Ну вот сейчас новый альбом вышел, который называется «Годы-годы». Там песни о церкви, песни, опять о семье, о любви. Но очень такой большой альбом. Последняя песня, которая была написана, это «Крылья». Песня «Крылья». И «Крылья». Тя за любовь к Майка. Да, и к Миче. К женщине, к жене. Да, жена, да. Любовь, да. Жена. Жена. Да. Дали е любима, дали е майка, да. Дали е да. В един глас превеждаме да. Вече. Еми, но... ние сме от поколението, които са всички, учили да, в Бургас, не само. Аз съм забелязала, че и младите хора в Бургас говорят руски, да. Тъй като имаме наистина много съграждани тук, които са рускоговорящи, така че ги каним още веднъж да си спомнят своята душа. Можем ли да кажем така? Как ще поканите хората? Я могу только дать. Пригласи людей. Да, я могу подарить. Я хочу пригласить всех, кто меня знает, кто меня хочет узнать. Хочу пригласить на свой концерт 11 числа в клуб «Модерн Театр». Я буду очень рад всех видеть. Ну и какая у меня душа, я все дам. Сергей Порт, канет всички хора. Кое познавать, кое искат да познавать. То я давать на тях душа в песне чакат. Сергей, да. Може ли да завършим с малко от някои от любимите песни? Само знам, че не обичат певците. Я скажу так. Я не оперный певец. Да. Это первое. Второе. Песню нужно начать и спеть, чтобы человек ее почувствовал и понял. Целая песня, да. Да. А петь вот кусочками, ну... Я просто не вижу смысла. Явно вашите песни са такива, че трябва да се чуе цялата история. Да, ее нужно понимать. За да се разбере и да се усети. Да. Добре,
Аз ви пожелавам много още песни, концерти в България. Пожелавам ви много хубави срещи с публиката. И още веднъж накрая, Марусия, каним... На 11 декември от 20 часа на сцената на Клуб Модерен театър ще преживеят всички, които дойдат в компанията на Сергей Полт. Ще преживеят една магична руска вечер. Руска вечер. Вечер на руския шансон от душата за душата. Ако мога така да се изразя. За душата. С това завършваме нашия разговор, защото останалото е музика. Само да? Нещо, ако може да вметна, тъй като днес, аз забравих да ти кажа, днес всъщност до вечера от 19 часа в НХК завършвам с годината календарната, с една постановка вечера с приятели. Ще посрещнем на българска сцена любимците на България са Сен Блатечки, Ненчо Илчев, Мария Сапунджиева и Кристина Янева. Ще бъде забавно, много, ще бъде смешно. И с това закриваме календарната година. Календарната година, да. Закрива Маруся Русева, която всички познаваме, е тази, която ни води най-добрите, най-интересните, най-значимите изпълнители, като тази вечер закрива така, годината може да се каже. Театралната година. Театралната година с всички тези популярни актьори, а на 11 декември не пропускайте. Но пък събитията продължават в клуба до края на годината. Разбира се, в клуб Модерен театър, там събитията продължават на 11 декември Сергей Порт. Успех ви пожелавам. Благодаря ти много. Благодаря много. Продължаваме нататък предаването. И в студиото вече сме Рай и Брян, за да направим нашата разходка в любопитното, интересното от света на спорта. Здравей, сме Рай! Здравейте! Започваме с волейболния Нефтохимик Бургас, където беше изигран матч. Не, днес ще се изиграят от 18 часа в зала Младост срещу Шенуа, където Бургазли първия матч печелиха с 3-2 гейма. Така на своя терен те се нуждаят от нова победа, независимо с какъв резултат, за да се класират на 8-ми на финалите, където най-вероятно ще срещнат полския грант Белхатов. Какво коментира пък именника Николай Желев? Той каза, че срещу първия матч са изпитали много трудности и тежки моменти. Не само игровой, но и с някои съдийски отсъждания, които са били в полза на домакините. Затова се радва, че са успели да победят. Но тук в Бургас се надяват да демонстрират повече възможности и да покажат, че заслужават да продължат на 8-ми на финал. Той също каза, че възстановени състезатели Венци Рагин, той ще вземе участие. За съжаление, Ники Николов тренирано капитана, но няма да може да помогне на отбора. Най-вероятно отново няма да участва. И каза, че вярва, че момчета ще дадат всичко от себе си и се надяват, че ще има повод да почерпи както за вчерашния Никол ден, така и за победата. Пожелавам и успех. Ще бъдем до вечера на мача, така че утре... Да очакват зрителите и резултата. Сега поглеждаме към празничния Никол ден, изобилстващ от какви ли не прояви, много и спортни такива. Един от най-атрактивните ретро-дайвинга, където се гмуркат с едни стари ретро-водолазни костюми. Какво ще ни разкажеш, Смерай? Имаше демонстрация на ретро-дайвинга. Беше организирано от приятели на морето Бургас. Ние сега ще видим ето кадрите от ретро-дайвинга. Идеята е хората да бъдат върнати назад във времето, за да се покаже екипировката, с която са били изграждани вълноломи, пристанища и всякакви подводни съоръжения. Ето това нещо представлява. Със сигурност е интересно начинание, защото не всеки ден може това да се види. Но приятели на морето, знаем, че имат както инициативи за почистване на
подводното дъно. Да. Имат много интересни събирания, така че това беше също една интересна демонстрация, за да се научи повече за това. За ретро дайвинга и за това каква история дълга има в този наш морски град, който празнува вчера. Сега вече напускаме Бургас и поглеждаме към нашия Григор Димитров, който се подвизава във Френските Алпи. Какво прави там? Той започна предсезонната си подготовка под ръководството на кондиционния си треньор Себастиан Дюран. Сега ще го видим. Много интересно, вече се забавлява с ски. И той написа тук, ето когато карам ски ми трябва Линдзи Лон, къде се намираш? Те двамата са приятели и с намигване. Клипчето е в това, пуска се с ските, освен че се забавлява с ските, виждаме го и когато стреля с пушка, т.е. легнал на снега. Така, нещо че, като биатлон. Биатлон, прави. Да. Явно включва подготовката му не само тенис, ами разнообразяват по този начин. Така че, освен в фитнеса, се пуска и на снега. Пожелаваме дано да няма повече контузии и да... И да върви успешно. Да върви успешно, му. Да, напред. И да представи дано той път през 2022 да играе за България. Да, дано всяка година го чакаме. Сега поглеждаме към зимните олимпийски игри в Пекин, които ще бъдат едни зелени олимпийски игри. Защо? Да, 655 автобуса с водородно гориво в зоната на състезанията по време на зимните олимпийски игри в Пекин. Тоест не замърсяващо. Точно така, да. Китай е най-големият източник на парникови газове в света и обеща да бъде домакин зелена олимпиада, като използва модерни технологии за намаляване на въглеродните емисии. Ето така изглежда автобуса. Зеро емисии, пише нула емисии въглеродни, които да замърсяват. Всички обекти за олимпиадата в Пекин и в съседния град ще бъдат захранвани с по-чиста енергия, като природен газ, възобновяеми източници и водород. Така че предстои февруари месец започват олимпийските игри в Пекин. Наистина ще са много интересни. Разбира се, отново има и скандали с Съединените американски щати, като се очаква да бойкотират олимпиадата, но пък Китай заявява, че ще отвърнат, дано да не се стига до там, дано да се разберат, както се казва, гигантите. Точно и така. Спорта, в крайна сметка, трябва винаги да... Да носи мир. Мир, и да, и да се побеждава честно. Точно така, и да се побеждава честно. Сега поглеждаме към един антирекорд на Карлос Сайнц. Какъв е този антирекорд? Да, това е пилотът на Ферари, Карлос Сайнц. Той завърши на 8-ма позиция в Саудитска Арабия, с което прибави нови 4 точки към своя актив. С тях общия брой спечелени точки в кариерата на испанеца набъва на 521,5, което го прави пилота с най-много точки без записана победа в историята на Формула 1. До момента този антирекорд се държеше от популярния германец Нико Хюлкенберг, който има общо 521, но Карлос има и качвания на подиума, има качвания на трето място, три пъти стана, но никога не победи. Така че ето с карания само по една, по две точки до 521 да стигнеш. Това му е антирекорда. Това му е постижението, което всъщност е антипостижение. За съжаление, жалко, защото така доста добре изглежда хубав мъж. Да, наистина е много симпатичен. Много симпатичен, обаче нещо не успява да побеждава. Пожелаваме му успех, стискаме му палци. С нещо забавно ще завършим, разбира се, по традиция. Какво е то? Да, ще завършим с една много интересна дисциплина в плуването, така че нека да видим. Да видим.
детенце, тези дечица се раждат вече като извънземни и как пляска с ръчички и самичка си тренира дишането, поема си въздух, потапя се, истинско плувно съчетание изпълнява с, предполагам, баща и е това, с тати. Да, със сигурност. Да, чудесни, чудесни. Много, много зареждащо видео. С това завършваме сутрешния блог. Днес пълно с много гости след празничния Николден, но Бургазли и казват, той празника си продължава и до края на седмицата, и до края на годината, защото много още празници ни очакват. Утре празнуват студентите, пък големите рождественски празници тепърва предстоят. От нас се смера и довиждане до утре в 8.